Приключението на CM по PTV Action. Това ли наричат поп-арт? За Бога, вече нищо няма да е същото. О, небеса, прави еспресо. Това е шедьовър. Да не прибързваме с заключенията, преди да съм го опитала. Наредете се на опашка, нещастници мое. Мой. Толкова добро на вкус, колкото изглежда. Днес кафе Долче Густо. И не просто кафе, а разнообразие от вкусове. От ароматно еспресо до ексклузивни специалитети. Тренди аксесуари, бонус програма и страхотни промоции. Бързо и лесно пазаруване на Dolce Gusto BG. Това е Супер Боб. Най-добрата оферта от Боб за тези, които искат да говорят супер изгодно. 1000 минути и 500 смс-а към всички мрежи в страната за 14,90 на месец. Остава само един ден. Говори супер изгодно с Супер Боб. Седмичните намаления на Била отново отварят твоя апетит. Свински бут без кост, само 6,79 за килограм. И печено кюфте от топлата витрина за 29 стотинки. Била. Точно по-моя. Открийте колекцията Milde Style. Тоалетна хартия с осезаема плътност и съвършена мекота. А за да е наистина перфектна, Milde съчетава изискани аромати и 4 уникални дизайна. Milde, меко казано, перфектна. Осмели се да покажеш нежност по различен начин. Така добре ли е, Лила? А така? Новият Милка Стук. Бисквитка в шоколад? Защо пък не? Приключението е CM събота 7:30 по PTV Action. C и N те са в Cartoon Network Burberry, а те не знаят къде се намират. Какво е това нещо? Това е просто извънземен. А той показва някакви неща. Добре, приключението на CM. Сряда до 7:30 по BTV Action. Ето в моето шпионско семейство, те си направят рецепта, да се разберат какво да готвят. Тогава, да видим ли какво е, те са седнали хората. Добре, те си чакат менюто и тогава те готвачите ще си приготвят храните. Много е вкусно. Добре, гледайте моето шпионско семейство, петък от 22:30 по PTV Comedy. PTV Comedy. Повече от забавление. Препоръчителен родителски контрол. Сериалът не се препоръчва с лица по 12 години.